Здравейте във втори епизод на The Dropper. Аз се знам как да снимам лайвстрим. Как ще го снима? О, намери го! Ей, паднах! Значи трябва да се изкачиш по водата. Първото, което трябва да е. Къде е? Глей го. Трябва да се качиш по водата, уей. Абе, като се качиш по водата, ще го видиш. Най-отгоре трябва да се качиш, най-отгоре. Ай, ко правиш, бе? Читър! Ей го! Ей тука е! Погледни! Ей тука е! Ела при мене! Ела! Ей го! Не! Ама с тия си читвал! Не! Аз отръгнах! В клипа ще нарека най-големия читър. Глей го е! Ту ти все без да искаш. Хубаво, че поне сложих диаманта. А, да се върна друг път. А, браво, сега не мога открия. Читъра. Аз имам. Успя ли? Не, аз го минах. А сега тук знака не знаеше къде беше честа. Май някъде долу. Сигурно там някъде към прикрачетата. На малъчичка там. Лодка за Букук! Окей, може ли аз да го... В Майнкрафт имаше нещо такова като байон, където там се спавнват такива и там има такъв камък. Окей, мисля, че в момента започваме добре. 8 умирания. Не само да гледа, ами и да отива. Е, професор, откъде? О, ти да не си гледал, ти да не си играл на това. Чакай бе, сит, спаун, глупости, дъра-бара, два чадъра. Омага, сега какво беше на хикс, може да съм, на хикс може да съм минава ли? Не. Ще научвам. Аз още не... Ай, що направи? Телепортни ма при тебе! Телепортирай ма при тебе! Не, сега искам да го мина. Така.
стягам багажа и един дама няма. А, наистина ли? Да, бе, почим... А, така. Ама не разбирам, копчетата са ми някакви много слаби. Ес! Успях да го мина. Видя ли кът... Не е толкова... Не! Дочи, професор... Взе ли диаманта? Взе ли диаманта? Чай, чай, чай! Майте, в куката диаманта! Купа си деси като куката. Копа си деси като куката. Купата. Като куката. Като куката. А, в откъде беше, бе? Затвори. Лево 8. Опитвам се. Затвори го. Затвори го. Ебе, на тука трябва да се ходи, бе. Сетна ли са? И го пусти. Алелуя! О, това в туалетната трябва да се скача. Алелуя! Туалетната! Давай. Е... Аз естествено, аз не обичам да съм в туалетната. Давай. Не мога, в нома кефи, че аз винаги успявам без да, без да читвам, а пък имам повече умиране. Ей, тук някъде. За, за туалетната. Аз го взимам. Аз съм кара... Аз съм обержия. Кефи ма как е направен... Кефи ма как е направен мапа. Точно под тебе. Абе, излез от това. От другата страна на туалетната. Нема, ейта, виждам. Глиго е. Читър. Мисля, че ще успеем само за 3 епизода. Чай, аз от колко време снимам. Ко станало е? Откъде дойде този звук, бе? Ти ли го пусна? А? Откъде идва този звук, бе? Да. О, чакай тук да си вземеш пошанки такива. Да, мою, мою, мою. А, в една. Чакай, ябълки. Там, там, абе човек, на грешната страна отчеш. Окей, try to land on the web. Значи сега трябва да намерим пайжената. Намерих я, изкачам, алелуя! Беше много близо до пайжената, самрачка е. А, как? Абе не, ще го мина. Аха. О, да, аз. Вой! И аз се оригнах естествено в най-умната ситуация. Без пазика се оригнах. Имам чувството, че огромен облак има... Идва. Идва. Да, огромен облак идва. И сега не мога да виждам хубаво, защото си сетнал нощ. А в как? Видео сеттингс, клайн, а? Его, оф. Его, сега, сега виждам много по-хубаво. From here, step by step.